И какво става, хора? Аз съм Сяна. Аз съм Божидар и заедно сме Боневи Official и в днешното видео ще познаваме тежестта на различни предмети и този, който е по-далеч от истинския отговор, ще трябва да изпълни наказание, написано от другия. Да. Като първият предмет го дава и нека да го вдигнем да видим. Добре. Аз мисля, че съм готов с отговорът си. Аз не мога преценя, защото Заповядай ли си, че? Благодаря. Защото като цяло аз не съм учила толкова добре мерните единици. И е малко трудно. Добре. Аз ще кажа, че готова ли си с отговора си? Да. Ти колко написа? Аз съм написал 100 грама, ти си написала 53 грама. Добре, да видим кой. Ами добре, нека да видим кой е по-близко до отговора. Само секунда, чакай. Давай, поставя. Така, 29 грама. Чакай. 29 грама. Да. Тоест, аз печеля и сега ти ще трябва да теглиш листче от това с предизвикателствата. Да видим. Изпи смути с чесън и лук. О, да. Ами, добре, хора, сега ще го направим смутито. И така, хора, ето го крайният резултат на смутито. Не сме правили много, защото най-вероятно няма да го изпием изобщо. И за да не хабим храна. И давай. Как мирише? Дай на хората да помиришат. Не мириш толкова зеле, мириш на чесън на салатка. Ох. Мириш на салатка. Вижте как са останали парченца, защото не ползвахме много хубав пасатор. Но както и да е, нека да видим каква ще е реакцията. Добре, аре пинем още малко. Не е верно ли? Да. Еми добре, нека да продължаваме към следващия рунд. Пробвай. Това не е изобщо лошо. Не, благодаря. Нека продължаваме към следващия рунд. Продължаваме с мишка. После ще седел хамстера. Така. Аз... чакай. Мисля, че съм готов с отговор. Мисля, че знам отговора си. И аз. Пиши. И моят отговор е 300 грама. 190. Ами, нека да видим кой е по-близко до истината. Аз 82 грама. Я чакай малко. Ето. 67 грама! Чакай. Той кантар да не се е прецакал, бе. Ето 73. Еми, добре, хора, Сяна беше много по-близко от мене. Така че сега ще трябва да тегля аз едно предизвикателство. Да. Което стиглиш? 20 лицеви. Ами, хора... Сега ще ги направим. Лицевите. 5, 3... 11. Не ги правиш добре. Кърва и спане. Айде! Колко направи, че не ти кърва? Добре. Изпълнено предизвикателство. Браво, аплодисменти. Следващия предмет... Чакай. Следващия предмет е... моят любим парфюм. Така, аз вече мисля, че имам предположение. Аз съм си го теглила. Не, аз съм си го теглила. Аз съм си го мерила. Добре. Нека да проверя. Това мисля, че му знам отговора. Ето го, оставяме го тук. И аз мисля, че е... Моят отговор е 100 грама, на Сяна отговор е 350. Каква ще 100 грама? 132! Айде! Заповядайте, изтегли си листче.
Яш лайм с кората. Еми, така. Чакай, не да ходиш сега. Ами така, хора, и ето го. Сега пак Осяна загуби и ще трябва да яде лайм, но с Лайм. какво? С кората. Айде да ти видим реакцията. Това не може. Аре, отхъпи. Кората не може. Може да се яде, яде се кората. Аре, отхъпи малко по-смело да е. Ай, кората не. Да. Яде да пробвам. Ма ти нищо не си отхапала, ще отхъпи малко сням. повече. Между другото, хора, това е много хубаво. Боже, тече. Ами, така. Така приключва това предизвикателство. Не да снимала. Ма какво почваме? Трети рунд. Четвърти. Да. Така, четвърти и финален рунд ще познаваме тази статуетка, която ми е подарък от един конкурс. По-скоро съм я спечелил. И аз мисля, че съм готов с отговора си. Ще заложа на... Дай да е малко по-интересно този път числото. Аз знам точно. Ами, доста са ни близки отговорите. Моя 354, нейния е 378. Да. Ами, нека да видим колко е. 436. Аз съм по-близо. Да. Давайте ги. И аз чесън. Хе-хе. Така. Ами, добре, хора. Сега ще го изпълним това предизвикателство. Добре. И така, хора, следващото му наказание на Божидар явно е да хапне малко от този чесън, вкусен чесън. Аз не съм фен на чесън, така че се откапя малко. Давай. Чай само да си взема вода. Че И имаме нека вода, да откапим имаме малко. момче, имаме и чесън. Защо трябва да го правя? То не е толкова гадно. Не плюй, не плюй. Аз не съм фен на чесъна. Няма да снимам надолу. Ей, така мога да... Това няма да се снима. Така. Добре. С това приключва това предизвикателство. И... Пускай. И така, хора, Ако това видео ви е харесало, се абонирайте за канала и дайте по един мощен лайк. И пишете в коментарите какво да е следващото ни видео, тъй като ние нямаме никакви идеи. Аз вече имам идея, сме но започнали. аз имам идея. Но много ще се радваме вие да ни дадете вашите идеи. Да. И това беше за днес, приятели. Чао! Чао и до следващия път.